Питай. Все още няма решение, но какво може да ни споделите в казаното в залата? Очакваме се да потвърди решението на първата инстанция. Други какво да споделим? Какви са доказателствата срещу Иван, че извършите престъпление? На този етап ще получи доказателствата са достатъчно. Има експертизи, ДНК експертизи, които са намерени както по оръжието, с което е извършено деянието, така и по вещите, които са били на непълнолетно, пострадало, по-точно малолетно, мобилния апарат. Това е. Има и други доказателства, които са в делото. Аз не мога да изброя всички, не бъде редно. А има ли дрехи на Иван, или изцапани с кръв? Дрехи на момчето, които са били изцапани с кръв от Никола? Доказателствата са приложени по делу с собствените протоколи. Готови ли са кръвните проби? Кои кръвни проби? За алкохол и наркотици. И от двете, добавят. Излети са кръвни проби, чакам резултатите, все още не са. В настоящия момент има ДНК проби, които са, те не проби, а протоколи. Те касаят ДНК пробите касаят? Касаят следи по оръжието, с което е извършено убийството и мобилния апарат, който е бил на Никол. Той обясни ли защо е имал нож в себе си? Има обяснение, но това са неща по делото, които не следва да ги коментираме на този етап. А къде е бил той само като... Къде е бил мобилният телефон на момичето? Къде е бил намерен? В контейнер намерен, който телефона е посочил момчето, къде го е изхвърлил. А сега той какво каза като последна дума в съда, когато му дава шанс да каже нещо? Не желая да бъде в арестно помещение, желая да бъде в дома си. Мотивите на адвоката му какви бяха? Които са го видели да излиза от входа или да минава? Да, има свидетели, но вие питате неща, които са много детайлни по самото дело. А ножът не го ли е намерен? Оръжието на престъпление? На площадката. Пред блока площадката? Не, не. На етаж, където извърши. Потвърди ли се появилата си информация, че той има психично заболяване и е бил в... Това нещо не може да се каже на този етап, затова дали страда от заболяване, степента на интелектуалното му развитие, може единствено съответната експертиза да каже. Съответно е назначена такава експертиза. Чакаме резултат. Има ли данни, че е бил регистриран в Центъра за психично здраве? Няма такива. Няма такива данни. Събрани са всички възможни доказателства за степента както на интелектуалното му развитие, здравословното му, включително са взети и данни от личния му лекар, от какви заболявания страда, но това са предмет на експертизи, не съм аз лицето, което може да кажа. Има ли други криминални регистрации? Специални намерения. Казвате ДНК, отпечатъци? ДНК проби. Говорим на този момент за ДНК проби. Наличие на ДНК материал, да, точно така, да. Тоест ДНК пробите съвпадат с неговите? Точно с неговия профил. По ножа и по телефона на мъжа. Да, който е изведен. Колкото да задам въпроса, трети ДНК има ли освен на момичето и на Иван? Не. Мерси.